А 15-та година от царуването на Тиверия, Кесаря, когато Понтий Пилат управляваше Юдея, Ирод беше четверовластник над Галилея, Филип брат му четверовластник над Ирод и Турея и Трахомитската област, а Лисани четверовластник над Авилиния. При първосвещеници Анна и Каяфа биде Слово Божие към Йоанна, син Захария, в пустинята. И той обиколи цялата страна около Йордан и проповядваше покайно кръщение за опрощаване греховете. Както е писано в книгата с речите на пророк Исаия, който казва: гласът на викащия пустинята говори: пригответе пътя на Господа, правете пътеките му. Всеки дол да се изпълни и всяка планина и ратлина да се снишат. Кривините ще се изправят и неравните пътища ще станат гладки. И всяка плът ще види спасението Божие. Йоан говореше на човеците, които отиваха при него да ги кръсти: рожби ехиднини, кой ви подсказа да бягате от бъдещия гняв? Прочее, сторете плодове достойни за покаяние и не казвайте и не начевайте да думате в себе си: наш отец е Авраам. Защото казвам ви, Бог може от тия камъни да въздигне Авраам от чада. И секирата лежи вече при корена на дърветата. Всяко дърво, което не дава добър плод, бива отсичено и хвърлено в огън. И питаше го народът и казваше: тогава какво да правим? Той отговори им, рече: който има две дрехи, нека даде онова, който няма, и който има храна, нека прави същото. Дойдоха и митари да се кръстят и му рекоха: учителю, какво да правим? А той им отговори: не изисквайте нищо повече от това, що ви е определено. Питаха го тъй също и войници и казваха: а ние какво да правим? И рече им: никого не притеснявайте, не клеветете и задоволявайте с вашите заплати. Когато пък народът очакваше и всички мислиха в сърцата си за Йоанна, дали не е той Христос, Йоан на всички отговори и рече: аз ви кръщавам с вода, но иде по-силният от мене, комуто не съм достоен да развържа ремъка на обущата. Той ще ви кръсти с дух свети и с огън. Лопатата му е в ръката му и той ще чисти гумното си и ще събере житото в житницата си, а плявата ще изгори в неугасим огън. Така и много друго благовестеше той народу, като го утешаваше. А Ирод четверовластник изобличава до него заради братовата си жена Иродиада и заради всичко, що бе лошо направил Ирод, прибави към всичко друго и това, че затворил в тъмница. А когато се кръсти целият народ и когато Исус, след като се кръсти, се молеше, отвори се небето и Дух Свети излезе върху него и телесен вид, като гълъб, и чу се глас от небето, който казваше: ти си моят възлюблен син, в тебе е моето благоволение. Иисус, когато начеваше служението си, беше на около 30 години и беше, както мислеха, син Йосифов, Илиев, Мататов, Левин, Малхиев, Янаев, Йосифов и така нататък, до Матусалов, Енохов, Яредов, Маделеилов, Кайнанов, Еносов, Ситов, Адамов, Божий. Да не ги изброяваме, защото има го и Давид, и Соломон и така нататък. Така, може да седнете. И така ще поговорим за идването
на Йоан Кръстител, който проповядваше покайно кръщение. Хората да се покаят. Думата покаяние е от на гръцки, означава метанона и преведена на български точно означава промяна. Но е преведена покаяние. Промяна. Тоест човека, който е живял в грях, след като се кръсти, трябва да се промени. Какво трябва да се промени? Ако се е възвишил на другите хора, трябва да се сравни. Малко да се смири. Ако е много утеснен, има такива хора, които са нали, от такива настроения, нихилистични, малко да се повдигне. Ако някой се отклонил в фанатизъм, да се върне в правия път. Ако много се отклонил в греха, пак да се върне. И така, човеците да направим път за Господа, който да дойде при нас. Днеска ми се обади една сестра от Пловдив. Имало е някаква конференция там, имало е много откровения за България. Небето над България е отворено. И всеки, който желае и се покае, може да влезне в небето. Очаква се, казва, имало е такова видение, че се изливат като водопади вода от небето, т.е. живата вода ще дойде от благословение върху България. Някой считат, че до година завършват 70-те години атеизъм в България и България била наказана, както еврейския народ, 70 години заради непослушанието на българите и несериозното отношение към Божието Слово. И тук ние виждаме предупрежденията, които Святия Дух предупреждава хората по това време и тия предупреждения се изпълниха. Общо богословите твърдат и историците, че Йоан Кръстител, Господ Исус Христос и апостолите са проповядвали 40 години. Общо. За еврейския народ да се покая. И ние знаем, че има един пример, когато дойдоха при Господ Исус Христос юдеите и казаха, знаеш ли, че Пилат е смесил кръвта на галилейци с кръвта на жертвите им. Други думи, избил е галилейските поклонници и той им отговори. Мислите ли, че тези галилейци бяха най-грешните, че така загинах? Не, казвам ви, но ако не се покаете, така ще погинете. И мислите ли, че уния 18 души, върху които падна Силоамската кула в Йерусалим, бяха най-грешните жители на Йерусалим? Не, казвам ви, но ако не се покаете, така ще загинете. И така, тия предупреждения на Йоан Кръстител, на Господ Исус Христос, на апостолите се изпълниха в 70-та година, когато започна войната с Рим. И Йерусалим беше изравнен с земята с 1 милион и общо в двете въстания и 500 хиляди загинали души. И тук той предупреждава, че всяко дърво, което не дава добър плод, се отсича и отива за огън. И какви са тия добри плодове, които ние трябва да даваме? Нали, много хора считат, че трябва да даваме пари, да се правят манастири, църкви или нещо друго. Това няма нищо лошо. Но от посланието към галатяните, към нас се изисква нещо по-друго. От нас се иска да бъдем миротворци. От нас се иска да разнасяме Евангелието между човеците. Да благовестваме на други човеци, за да могат и те да се спасят.
защото знаеме в последно време има обещание, в което се казва, че в последно време всеки човек, който призове името Господне и каже «Помилуй ме, Господи, ще бъде спасен». Но ние виждаме тук сега, когато има тежко болни хора, отиваме при тях и им казваме «Помоли се ме, толкова е страшно, ама толкова ли е, ти е трудно да кажеш «Помилуй ме, Господи». И знаеме такива случаи на Бойка. Малката баща и нали, казал е, помилуй ме Господи, и след това преди издъхна и казал, аз го направих заради тебе да те успокоя. Защото има хора, които са запечатани от духа на Антихриста и ние ще говорим в събота по този въпрос за поклонението, за почитането, уважението и поклонението. И когато хората се поклонят на духа на Антихриста, те биват запечатани. Запечатани за духа на Антихриста и вече не могат да се помолят. И ние сме свидетели на такива хора, които ги караме тук да повторят. Кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грях и в Неговите рани аз съм изцелен. Те не могат. Кръвта и не знаят по-натам какво да кажат. А са хора с по две висши образования. Самия дух в тях, който те са приели този дух на Антихриста, ги спира нали, да изповядат името на Исус. И ние знаеме, че юдеите, юдейската религия, исляма, будизъма и модерните ереси, яховисти, бахаисти, мормони, твърдат, че никъде в Библията не пишело, че Исус е Син Божий. А вие чухте тук какво, когато се молеше Исус, небето се отвори и се чу властен глас от небето. Той е моя син, възлюбен. Това е моя син, не го слушайте. Има го още на няколко места. На планината на преображението, когато Исус се преобрази в светли дрехи, свет на целия, отляво и отдясно беха Мойсей и Илия. И тогава дойде облак и зад облака дойде глас. Този е моя възлюбен син, в който е моето благоволение. Не го слушай. Но хората търсят начин да кажат и да го принизят, нали, и да кажат, имало е такъв човек Исус, но той е бил просто един пророк. Пророци имало много. И така ние вярваме, че нас Бог ще ни спаси без да вярваме в Исус Христос. Само, че няма как да стане, защото Бог го казва, който не почита сина, не почита и отца. Който няма сина, няма и отца. И затова ние проповядваме и казваме. Мормони, яховисти, юдеи, будисти, ислямисти и други, имате нужда от спасител. Имате нужда от спасител. Няма да може сами да се спасите, каквито и добри дела да правите. Няма да може да спасите, защото за да се спаси една човешка душа, за тая човешка душа някой трябва да умре. Защото е писано, душа, която греши, ще умре. Душа, не тяло. Тук много хора се бъркат и мислят, че човек като умре, си плаща за греховете. Човек умира заради греховете на Адам и Ева. Те са сгрешили, Бог каза, ако ядеш от това дърво, ще умреш. И смъртта влезна чрез техния грях. Познанието на доброто и злото. И сега се оправдаваме, ние не знаеме какво е добро, какво е зло. Доброто се прелива в злото, злото става добро и така нататък да объркаме работите, но това е лъжа, защото ние сме потомци на Адам и Ева, те ядоха от това дърво и знаеме много добре какво е зло и какво е добро. Много добре знаем, дори малките деца знаят, още най-маленьки знаят какво е добро и какво е зло. Но манипулират
родителите манипулират възрастните, ми аз не знам, аз не знаех. И така, Божията заповед чрез гласът на викащия в пустината е: пригответе път за Господа, прави, направете пътеките му. В това ти откровения, които са дадени в Пловдив на тази конференция, е имало някои откровения, в които нали, Святия Дух е говорил, че Господ иска да говори с човеците. Иска да прави добро на човеците. И той праща ангелите си. Не да ги наказват, а да им помага. Не да ги наказва, а да им помага. Не се пари, не иска да се изключи. Ангелите искат да общуват с човеците, искат да им помагат. Но ние казваме, Господ ме наказва, Господ ще те накаже, Господ ще те накаже. Верно е, писано е в Стария Завет, че Бог създава и един и другия, създава и губителя, създава и ангела, той създава. Но той допуска, а той самия не се занимава с наказанията, знаете от книгата Йов, кой причини болестта на Йов. Йов си мислеше, че Бог го наказва. Неговите приятели пък го укоряваха, ето ти си извършил грях, няма начин за да си болен, да стигнеш до тук. Но Йов беше подложен на изпитание. Но колко от нас можем да се похвалим, че сме като Йов, за да бъдем изпитани? В повечето случаи нашите наказания идват поради нашите грехове. Греха ни наказва. Отваряме врати за дявола. Отваряме врати за дявола. Аз съм свидетел на толкова хора и когато се разговориме, специално сега в България е масово явление, младежите особено, всеки ден има съобщения, ако четете пресата, ще видите. И вчера двама души се самоубили, един младеж се скочил там на 10-ти етаж, другия се гръмнал, третия, не знам къде, загинал. И какво става война в България? Министъра на вътрешните работи казва, повече българи загинаха от нова година до сега, отколкото там в Украина и Русия. По пътищата са, а по тия, които самоубиват. И защо се стига до там? Защото не искаме да слушаме това, което Господ ти казва. Не се занимавайте с окултизъм. Нищо не му правите на Господ, ако седнете и викате някой умрял или някой демон или някой бяс или се кланяте на някоя лъжа там, защото знаете, че се рекламира руско чудо, китайско чудо, персийско чудо, японско чудо. Обаче не иска да разсъждават хората. Образование има много. Образовани хора в България колко искат. Обаче вярва, че нещо, там някакъв хляб или някаква вода лекува абсолютно всички болести. И ми тогава да ги махнеме тази медицина, лекарите да ги освободиме, нали? И да се лекуваме с нещо. Ето го, това е идолопоклонство. Не си даваме сметка. Ние не казваме, че билките не лекуват, че няма осветена вода и така нататък, но не може да крадеш, да лъжеш, да убиваш и после ще да пиеш там някаква пирамидална вода и нямаш проблеми. Не може. Не е справедливо. А Бог е справедлив. Покай се, това казва Божието Слово. Покайте се, какво да се покаже? До вчера си крал, утре не крадеш. Не пипаш. Не пипаш. Другия вършил друг някакъв грях. Работата е в това, че ние сами не можем да се освободим от този
грях, който може да не е завладел, защото може да не е станал втора природа. И това знаят много добре наркоманите. Също така и тези, които пушат, алкохолиците. Но пък има изход. От всяка ситуация има изход. Човека трябва да дойде при Бога и да каже: опитвам се да се избавя, но не мога. Господи, помогни ми! Господи, помогни ми! Имаше един служител в телевизията, Димитър, алкохолик. И беше болен, но се молиш, той беше вярва човек. Моли се денем и нощем. И една нощ, както се молил, вижда видение, застава пред него Господ Исус Христос, целия в светлина, и му казва: Димитре, обичаш ли? Много те обичам, Господи! Ще направиш ли нещо за мене? Веднага ще го направя. Вземи бутилката уиски от хладилника и я счупи. Не мога, Господи. Не мога. И ми се обажда по телефона и каза. И попита: Господи, може ли Петър Велев да дойде да счупи бутилката? И ка може. И аз отивам там в контейнера. Какво става? Може ли? Защо не може да счупи бутилката, за да бъде освободен и Господ да го освободи? Защото има такъв дух в него, който го държи и върза. Също и цигари, също и с наркомани. Същата история. И същата история и с омразата, същата история и с завистта и с гнева. Много хора не могат да се освободят от гнева. Една сестра ми се обади и казва: сънувах интересен сън, искам да ти го разкажа. Сънувам, че чета една, отвори се пред мен една книга. И аз я погледнах и веднага я затворих. И чух глас, който ми казва: защо затваряш книга? Ами защото пише в книгата: ти не си това, не си такава, каквато трябва да бъдеш. И това много я огорчило. Ти не си такава, каквато трябва да бъдеш. И тя разсъждавала в съна: каква съм аз? Гнева се, викам понякога, сърде се, коментирам другите, трюкарствам за тоя, за оня, леле, и като се зами и в съня идва тия мисли. Ами дали наистина и ние не сме такива също? И аз си мисля, тя ми пита: коя е тая книга? Викам: това е книгата, е Божието Слово. И хората затова мразят Библията и не искат да я четат, защото тя изобличава техния грешен живот. Техния грешен живот. Аз съм чувал такива изповеди на хора. Викам: четеш ли Библията? Не. Защо? Ами защото пише, вика, против мене. Ма как ще пише против тебе? Тя пише: не кради, не лъжи, това не прави, онова не прави. На времето тия милиционерите, когато ме разпитваха от Държавна сигурност, говорят срещу Библията. Викам: кой имате против Библията? Там пише да не крадеме, да не лъжеме, да не убиваме. Викам: вие за обратното ли сте? Бе, не сме за обратното и ние сме за това. Ми викам: ако спазваме наставленията на Библията, вие ставате излишни, полицията и милицията. Или ще бъдете много по-малко. И съдилища, и всичките тия истории. Но той ми отговори: да. Така е, обаче пише Библията и за червения звяр. Кой е този червения звяр? Не знам. Това е личността Антихрист. И ние в събота ще говорим за поклонението в Откровение. Знаете какво пише там? А който му се поклони на Антихриста или на образа му, или на числото му, или така нататък, какво ще се случи с него? Ще пие от Божия гняв. И затова
предупреждаваме, че много хора страдат и се пронизват от много страдане, защото са се поклонили на духа на Антихриста. Кой е този дух на Антихриста? Това анти, това означава противното. Противното на Христос. И аз ви казах за този пример там с, нали, да бъда по нежен и по-внимателен и за съжаление тук в това пътуване до Букурещ в рейса там една. Знаете ли какво е казал? Казала Ванга и аз веднага пак реагирах. Ама как може да вярвате? Вие сте хора образовани и сте християни и сте вярващи и ще вярвате на Ванга. Ама се сетих за това изобличение, че Исус отговори на тия жени в съня, сънувах, нали, че той засена до тях, срещу тях и каза: между мен и Ванга нема нищо общо. Той спомена името на Ванга. Нищо общо. Това са две съвсем различни и противоположни неща. Какво е съвсем различното и противоположно? Духа Христов, духа на Антихриста. Съвсем противоположни неща. А нашия народ, милиони българи вярват на Ванга. Ходат там на гроба. И после се чудят защо нещата не върват в живота им, защо децата им са по психиатриите, защо катастрофират. Какво са направили тия българи? Отклонили са се. Отклонили са се от Божието Слово, което казва: да няма такъв между вас, който гадае, който врачува, който бае, който говори с умрелите, който извика мъртъвци. Защото всички тия, които вършат това, са гнусни пред лицето ми. Гнусни са пред Бога. Не ходете при тях, не се осквернявай. А тия, които са го правили, трябва да оправят пътеките си, да се върнат и да кажат: до тук не ме интересува. Астролози, не знам какви, не ме интересува. Не ме интересува зоди и така нататък. Ето, оправете пътищата си. Който е крал да престане, който е лъгал да престане, защото ще има наказание. Нема да може да се докосне Господ до вас, да ви благослови, да ви пази и така нататък. Ако живееме в грях, ние отваряме врати на сърцето си и в нас, нашата къща, нашето тело е храм на Бога, но ни отваряме вратата за противник. И в нас нахълтват неканени квартиранти. Благодаря на Бога, нали, за някои души, за които сме се молили, те са ми разказвали, че чуват гласове, че имат проблеми, че ги насилват, че ги бият, че ги режат, нощно време ги тормозят. Сега са освободени и слава на Бога, но освобождението става след покаяние. Покаяние, промяна. Нека това да запомниме. Да се променим. Да се променим. Бог иска да отделяме време за да си говориме с Него. Как си говориме? На молитва. Той каза на апостол Петре: Петре, Петре, не можа ли един час да застанеш на молитва с мен? Един час да бъдеш в разговор с Бога. Имаме време за всичко, за разправи, за кино, за театър, за да слушаме, да четеме вестници и други неща, да се интересуваме къде и какво станало. Но ние виждаме, че наближава времето, когато нещата ще се усилват бедствията. Виждате какво става в Сърбия, виждате какво става в Хърватия, какво става и в Полша, наводнения. Наводнения не могат да си приберат по домовете си. Бедствия, такива бедствия ще дойдат върху цялата Вселена, Господ го казва. Нали? Силите небесни ще се разклатят. Нали, увеличаването на
затоплянето, нали, ще предизвика наводнения и особено тия райони, където хората мислиха, че наводненията ще засегнат Холандия, Гърция, тия, нали, Африка, къде са близо до моретата, но ето виждате, че наводнението е в центъра на Европа. Земетресения, страхотни земетресения. 8-9 степен по Чили, където цели квартали са съсипани. А това трябва да дойде. А за да избегнем всичко това, трябва да изправим живота си. Това, което казва апостол Йоан. Направете прав пътя за Господа. Оправете живота си и поканете Господа. Заповядай, Господи. Плес в моя дом. Ела, плес в моя дом. Но за да влезне той, трябва да направим това, което, нали, е писано, или пък сме предупредени, не внасяйте никаква мерзост в домовете си и ако сме внесли някакви мерзости, да ги изхвърлим. Защото има книги, които са полезни. Има книги, които дават знания на хората. Нали, за различни неща. Едни книги говорят за автомобили, други за самолети, други за трактори, други за медицински книги, за операции, за други неща. Но има книги, които са отрова. Отрова. Това са окултните книги, които влизат в домовете на хората. Бяла, черна магия. Основи на окултизма. И най-различни други подобни лъжи. И това е една отрова, която стои в домовете ви и която ние се молим за такива хора. Казвам го това, повтарям го 100 пъти и трябва да го повтарям. Сестра ми прави забележки. Много се повтараш, стига си ги повтарят тези. Молиме се с години за Петромир да бъде развързан. Той се изволил, решил, чел книгата на Гьоте доктор Фауст и решил да проба дали работи, да му се яви лично Сатана и ела, дяволе, да се разберем. И какво прави? Научава студент трета година френска филология, научава само един урок и казва, ако ме чуваш, дяволе, искам като ти да не изпи този урок да ми се падне. Отива и му се падне за този урок. Точно той. Значи си ме разбрал. Чул си. Ела сега да се разберем. Но той не идва като личност, като човек, а тук от врата надолу, от главата му надолу, го сковава и влиза в него. И той се парализира. И почва да пищи. Страхотни болки. Пищи и баща му казва, гърми целия блок. Хората ви, кво става, бе? Кво става със синът? Ами има криза. Криза. Молиме се, няма резултат. Дойде у нас, пищи, казват, такива болки, все едно, че ме реже, вика, с електрожен. Така го виждам, като стрели, реже ми и боли, страшна работа. И ние се молиме за него, за изцеление. И той тръгна да спи в кухнята там, излиза от хола и виждам една сянка върви след него и чувам, докато не изхвърли от дома си тази книга, няма да бъде изцерен. Каквото и да прави, където и да ходи, няма да бъде освободен. Той се обърна и казва, няма такава книга, бе! Обаче си отива в Елената от град Елена. Даже го питали там в Елена, понеже и нас ни слушат некъде некои. Абе, верно ли това? Абе, верно, всичко е верно, бе, това е истината. Намира книгата, пращане на нас, един брат Димитър беше у нас. Накъсахме я на парчета, пърлихме я в контейнера и той се обажда на други ден по телефона. Освободен съм! Една книга! И Бойка не може да разбере, че книгата е напълна къщата с такива. Има книги полезни, но има книги отрова. Отрова. И родители, ето, не искат да се освободят. Канат ни тук в един пелин едно детенце от аутизъм и като отидахме, паща се за
вратата там до спонеца и главата. Бам! Тука челото му пада долу назад. Удръси главата. Направихме така едно отричане. И бабата тича, радва се, прегръщаме, целуваме, вика, детето вече не си удря главата, ама не може да говори, ама има проблеми. Вика ми, схвърлете ги тия буклуци от къщата си. Ама баща му той, нали, казва, е такъв поклонник на рок-музиката, на рап-рок, ама изхвърлете ги тия работи от домовете си. Това няма значение, това е музика. Всеко поколение си има някакви любима музика, но тая музика прославя Сатана. Прославя Сатана. Не може това да седи в къщата си. Това иска Господ чрез Йоан Кръстител. Очистете домовете, оправете пътища, оправете отношенията с съседи, с роднини. Има хора, роднини, мразят се цял живот за една нива или за нещо там не се разбрали или един е взимал малко повече, па има, нали сте братя, бе, нека да се страти или да брати, да има малко повече или по-море, точно да го прецените. И не могат да се понасят, защото, нали, като се дели, един е взимал малко повече. И колкото е взимал повече, да не го занесе на оня свят. Не може. Моя дядо е бил на времето отдавна, много отдавна, той 13-та година в Балканската война е загинал и отишъл, това е било сигурно към 910-та година, имал е бакалница и извикал брат си да стои там в бакалницата, а той да отиде за стока. И отива на купува, нали, от тук до Карво, от София или било, или от Ботевград, защото Ботевград е било по-близо, там 25 км. И си идва на другия ден, там е преспал. Обаче, брат му вечерта задигнал един чувал захар, но той бил скъсан и от бакалницата до вратника на брат му. И сутринта баба като видяла и като идва дядо и тая, абе защо, виж какво е направил, бе, той е откранал един чувал захар и гледай какво е станал. Той се усмихна и казал, ей, какво? Тая захар ще ядат децата на брат му. Какво се притесняваш? Какво се притесняваш? А не сега тия брати да се избият заради един чувал захар. Трябва да бъде изобличен, нали, но трябва да живеят в мир. Така и ние, ако имаме такива оплаквания, аз го казах по-миналия път ли кога беше, нали, аз намразих един човек, цял живот го мразя това, защото казвам, че аз съм невинен. Невинен. Отивам на реката да лова риба и един човек ще идва една чешма. Димитър вика, Пешо, ела нещо да те питам. Ясно, кажи, че идва Димитре, абе ти защо си бил моя Иван, бе? По, един песник разби ми. Абе, кога съм го бил, бе? Нема такова нещо, бе, не съм го докоснал. Ти ли ще ми кажа, че бил си го? И го намразих, цял живот го мразя. Отидах да се помиля, вече като повярвах, викам, ще идва да се помиля с този човек. Аз не съм, да се разбереме. Отивам и му казвам, не съм бил синът и не съм го докоснал. А той вика там, зет си, и казва, зет си ли племенник, ли беше внук ли. Той е бил вуйч, отивам, аз като му си мнах един песник. Абе, дай да се разбереме, бе, човек, бе, не съм го ударил. Казвам на сина му, кажи на баща ти, той на 90 години утре ще затвори очи и си отива виновен. Аз му прощавам, ама Господ дали ще му прости? Абе, бега от тука, това са детски работи. И като се размислих, Господи, как да се справя с този човек? И както Панчо некой път казва, мина ми мисъл. И ми минава мисъл. Абе, ти сина му не си бил. Ама други деца били ги. А, бил съм.
Бил съм Гошо, бил съм Нено, бил съм... Бащите им биха ли? Те не са. Е, те не те биха. И бащата на Иван свърши тая работа. Свърши тая работа. Разбрахте ли? Ама ние не сме виновни. Ама сигурно ли сте, че не сте виновни? Същата история с свети Ефрем Сирин. Пътува там, спи при едни овчари, той вече е вярващ човек. И през нощта идват разбойници, открадват половината от овците. Оплаква се овчара, арестуват го и го карат в затвора. И той в затвора от килията: Господи, ти много добре знаеш, че аз съм невинен. Аз не съм откраднал нито една овца. И Бог му казва: да, не си откраднал овца, ама помниш ли, когато беше младеж, какво направихте с кравата на един човек? Отвързахте му кравата и я пуснахте в пустинята и там я изядоха зверовете. Сега си плащаш за кравата, не за овцете. Сега си в затвора за кравата. Разбирате ли, че не можем да кажем, ние сме невинни, защото ще ни изобличи Господ. И когато дойде Святия Дух, какво прави? Изобличава света за грех. Това е първата му работа. А ние сме свикнали сега от амвона да ни гадаличкат слуха само. Ама вие сте най-добрите, най-прави, най-добрата църква, най-правена. Вие си давате десятък, вие ходите на църква, вие четете Словото, вие това. Ама това не е работа на Святия Дух. Святия Дух е да изобличи света за грех. Да ме изобличи мен. Благодаря на тази сестра там, дето се обади и каза миналия път, брат Петър си е полегнал така на три кревата, на три стола. И това е истина. Нали, аз имам часове за молитва, но напоследък, около един месец, моля се, бързам. За къде бързам? Къде бързам? От опит ви казвам. Като работех, погледна часове, леле, ще закъснея. Бързам, тичам, да хвана рейса, да хвана трамвая, закъснявам. Леле, ще закъснея. Въпреки това ще се помоля. Господи, помогни ми да стигна на време. Моля ти се, пази ме през днешния. Пет минути се помолвам, тръгвам. Трамвая на спирката и аз се качвам. Отивам на другата спирка, пристига тролея. Отивам на работа на време. Но това трябва да стане в нас навик. Сутрин да се молиме, да не излизаме от домовете си без молитва. Защото врага ни дебне. Ето в това пътуване ние в Русе оставил рейса, дръпнал ръчната спирачка и рейса работи. И ние се качваме и по едно време от друсането, понеже като на един наклон там го оставил, от двигател лека по лека, лека по лека се откача ръчната спирачка и рейса тръгва без шофьор. И на Марето, бивше и съпруг Димитър, се хвърли там, той пък тогава се кача, хвърли се, да натисна спирачката, иначе се блъснем там едно здание, да се размажем. Трябва да се молиме. Пак казвам, много катастрофи стават в България. Много. Ако всички водачи на моторни превозни средства, ето пак има катастрофа, намерили са там едно цяло и нещо промила на този, който се е ударил вчера, пише. Ако се молиме, Господи, опази ни по пътищата от пътно-транспортни происшествия, Господ ще ни пази. Обаче трябва да спазваме и правила. Не може да седаме пияни зад волана. Не може. Ако седнем пияни, как Господ да ни пази? Не може да изпреварваме където трябва и където не трябва на завоите. Ми ще извъртне нещо, дявола само това чака. Той си има специални дяволи по завоите и по опасните места и ни чака там само за да ни удари. И 1000-1200 нормално българи загиват всека година. Защо? Защото не желаеме да изправим пътя си пред Господ. Не желаеме да изправим пътя си пред Господ.
За къде бързаме? Ще стигнем 10-15 минути по-рано. И какво? Каква полза от това? И какво съветва Святия Дух чрез Йоанн Кръстител хората? Какво да правим, каза народът. И отговори, който има две дрехи да даде на она, който няма, и който има храна да прави същото. Какво да правим, питат митарите. Не искайте нищо повече от това, което е определено. Защото митарите са купували на времето, плащали са на държавата, данъците след това са ги събирали, както и тук е било по некое време, са ги събирали и са увеличавали. Искали са повече, за да станат много богати. Тук пише войници, а там в моя, мисля, че в синодалния военните, или там беше... Това е синодалния. Това е синодално ли? Да. Войници, значи в другия е войните. Еми, военни, войници. Какво да правиме? Никого не притеснявайте, не клеветете, задоволявайте се с заплатите си. Явно, че при войните има тая думата клевета. Едни други се клеветат, заради се боричкат па за кариерите, кой да стане по-голем чин. И тогава народа е помислил, че Йоанн е Христос. И естествено той разбира, знае това и отговаря. По-късно ние ще чуеме, че той праща учениците си при Исус. Исус отговаря на народа, какво излезнахте да видите тръстика ли разлулявана от всеки вятър. Какво излезнахте да видите в пустинята пророк ли? Казвам ви, повече от пророк. Между родените от жена няма по-велик пророк от Йоанн Кръстител. Няма по-велик пророк от Йоанн Кръстител. И ето какво казва той. Не съм аз Христос. След мене идва един, комуто не съм достоен да развържа ремъка на обувката му. Той е, който ще ви кръсти с огън и Святия Дух. Аз ви кръщавам с вода за покаяние. Но той ще ви кръсти с огън и с Святия Дух. Ето който кръщава с Святия Дух, защото има и християни, които казват, че това кръщене не е от Бога, че говорят за кръщението със Святия Дух, че трябва специални хора да се молят за Него, че трябвало да се събере, нали, Синедриона или там Светия Синод, или да речеме Духовния съвет или Църковния съвет, да се помоли за некой човек, за да бъде кръстен със Святия Дух. Исус е който кръщава със Святия Дух. Той ще ви кръсти със Святия Дух. В Неговото име идва това, идва Святия Дух. Не може по никакъв друг начин. В никакво друго име. На Мойсей или пророк, или каквото и да е, защото има хора, които ми, нали, ето и Мойсей имал Святия Дух, и ако се молиме на пророк Илия, и той може, нали, както Елисей се помоли, Елисей не се е помолил на пророк Илия да го изпълни със Святия Дух, той каза: аз иска, какво искаш? Искам духа, който е върху тебе, да бъде двойна мярка върху мене. Ако ме видиш, как ще бъда грабнат, сигурно ще бъде. Ама той не го дава, Илия не го дава. Бог го дава, този дух. Бог го дава. И трябва да запомним, че Господ дава кръщението Святия Дух. Той определя кой да бъде пророк, кой да бъде учител, кой да бъде свещеник, кой да бъде пастир, кой дякон, кой какъв да бъде. Бог нарежда, той определя. И така не съм достоен да развържа ремъка на обувката му. Той ще ви кръсти Святия Дух и с огън. Лопатата му е в ръката му и той ще
ще очисти гумното ти и ще забере житото. Кое е това жито? Това са ония човеци, които са повярвали в Него. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който вярва в Сина, има вечен живот. Който не вярва, Божия гняв остава върху него. И тук с няколко думи евангелист Лука съобщава, че Ирод е изпратил Йоан Кръстител в затвора, затова, че той е вземал жената на брат си, Филип, а брат му е жив. Според Моисеевия закон, ако брат му беше умрял, той можеше да вземе жена. И такъв е закон, за да въздигне, ако няма деца. А брат му е жив и той взима жената на брат. И заради тая работа, понеже го е изобличил, той го хвърля в затвора. А по-късно го и обезглавява, ние знаем там, за дъщерята на Иродиада, угоди и той пък ние винаги говорим, повтаряме, не правете обещания. Защото лукавия кара човека да извърши, да направи някакво обещание и да го вържи с това обещание. И тук да извиняват сестрите, но те обичат, нали, аз знам за много случаи, когато жената на някой брат Обещай ми, той обещай и после не може да го изпълни и вика обещах. И обещал си, обещай ми, ама ако може ще го изпълни. А ти кажи, ако имам възможност, ако е Божията воля, ако ще Господ, това ще стане. А и той обеща пред, но той е цар. И сега от неудобство, нали, отиде и каза да обезглават Иван. И това е един от най-големите грехове, които Сатана използва неудобството. Нали, в компания сме на пияници. Ала тук, бе, дай да пиеме по едно, бе, дай да се чукнем, бе, какво искаш? Водка ли, какво? И ти от неудобно. Еми, айде сега, неудобно ти. Абе, дай още една, бе, дай по още една. И почва да му ставаш съучастник. И дяволът те връзва там. Абе, вземи, бе, вземи една цигара. Помням си, че нали, когато това беше 72-а година, на един коктейл в Кайро, един арабин ходи по мене там, някакъв, беше и пиян това арабин, и ми дава някаква цигара, може би било хашиш, и казва, бе, запали там, караме да запала. И аз му казвам, не пуша, но смокинг. Абе, запали една цигара и търговския брат, запали, бе, сега сме пред, ще изключиме договор и тук е това да купува машини, бе, али запали цигарата. Викам, ти я запали. Аз наистина няма да я запал. Неудобство. Неудобство. Абе, пробай да видиш, бе, колко хубаво ще стане, нали, ако запалиш една цигара, марихуана или хашиш или нещо. Ама не искам да ми става приятно, бе. Не искам. Искам да съм здрав. Не имам нужда от това приятно. Трябва да устояваме в тия неудобно заради хората. Неудобно заради това, неудобно заради онова. За да оправим пътя си, трябва да мислим на Исус, дали е удобно неговите служители да правят това или онова, да правят тия или уния компромиси. Айде, неудобно е. Помням си, имаха ми доверие там, където е работа. Аз карах един зил и магазинерката на резервните части ми даваше ключа, вика, иди си вземи от това, от склада, какво ти трябва да... И после ела тук да го изпишем. И вървиме с един колега и той вика, бай Пешо, дай да си вземе от тия, я виж, вика, какви такива лагерчета има, малки, хубави, не знам какви, а да си вземе нещо тук, понека, абе не пипай там, бе, не пипай, бе, ама нема ли да си вземе, ама как ще си взема, бе?
Как ще си, какво ти е това сега? Ма може да отрева нещо. Ма то ще отрева, ама утре тая магазинерка, като направят ревизия, трябва да го плаща. Абе, тя ще го изпише, бе, няма проблем. И това е мисленето на българския народ. Тя ще го изпише. И като повярва един младеж, той е бил в някакъв завод и си е взимал това, онова и като напълнил един сак с инструменти, с детайли, разни резервни части и отива в предприятието, вече е напуснал предприятието и казва там на портала: абе, аз станах християнин и тия работи съм ги взимал от предприятието, искам сега да ги върна обратно. И той казва: а, не лъжи, на креди, не убивай, това ли? А това, вика, вече край, трябва да се оправя. Добре, отивай. Отивам, вика, при магазинерката и казвам: аз повярвах, ето. И тя вика: абе, човек, аз съм ги изписала, аз съм ги оправил. Ама аз не мога, вика, да ги държа вече вкъщи. Аз съм вече християнин, променил съм се. Добре, добре, остави ги тук, остави ги. И вика: и добре, не, ти казваш това, което сме откраднали, да го върнем. И аз го върнах, те не го искат. Викам: не го ли искат? Еми, не го искат. Ама човека на портала чу ли, че ти си повярвал? Чух. Магазинерката чу ли, че ти си повярвал? Чух. Ами те видеха, че ти си вече друг човек. Е, това иска Господ, да се променим, а не да се биме. Аз съм от най-правата деноминация, аз съм най-православен, аз съм още по-православен. А какво като си православен и крадеш? Какво като си православен и лъжиш? Какво като си еди какъв си евангелист или някакъв католик или нещо и ги вършиш тия неща? Това иска Святия Дух от нас. Промяна! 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 Очистете домовете си, защото идват тежки времена и когато ние виждаме сега какво става по света и когато мине един изтребител над България, домовете, в които има крадени неща, ще пострадат. Домовете, където има окултна литература, ще пострадат, защото той изтребител няма да се церемони, той има власт. Той изтребител не е Бог. Това е дявола, който руши и съсипва. И той има власт там, в този дом, където има крадени неща. Говорихме по пътя за... Аз съм чувал, нали, чел съм също така тук в Желява, нали, е убил един четник, после вземал е парите там на четата, заровил е, и той, който ги е намерил след това, те си имат там, нали, какво трябва да направят, трябва да остават не цялото имане, трябва да извикат друг да вземе пръв от парите, който вземе пръв от парите, клетвата пада върху него и така нататък. И тогава той вече може да взима и да бъде благословен. Няма да бъде благословен. И такива хора знаеме какво става и с потомството. Тия проклети идват върху тях и след това се чудят откъде идват шамарите на децата им, на синовете, на внуците, до четвърто поколение. Това е писано и ние го виждаме. Ние го виждаме, когато ходиме да се молиме за тежко болни, за обладани деца. Като се разговориме малко по-надълго, се вижда, че тия хора не са си оправили живота. Не са се покаяли. Може да ходят на църкви, да палят такива свещи. Може да се кланят там, да правят това. Но ако не са се променили, няма полза. Нали? Има полза, ако се променят, и задачата е това. За съжаление, нали, дявола се старае, нали, да измени нещата. Нали, вместо хората да се променят, може да се погледнат навътре в себе си, да си оправят живота, той им предлага, нали, други служби, нали, курбани, нещо друго, някакви други неща, да направят титури, да направят, да дадат пари за не, че е лошо това, за поддръжка на църква или поддръжка на, нали,
за отопление, да се даде в църквата и нещо, Бог ще благослови такъв човек, но то не може да замени покаяние. Нищо не може да замени покаяние. Милиони може да дадеш. Хекатомби, дето казва там, по 1000 волове са клали там да им прости Господ. Не го иска Господ това. Не го иска. Иска промяна. Промяна. До вчера си лъгал, от днеска спираш да лъжи. До вчера си крал, спираш да крадеш. Това иска Господ. Тогава нещата се променят. Но без Негова помощ няма да стане. И накрая тук е описан родословието, списъка на откъде от Адам до Йосиф. И сега се чудят защо хората, защо Лука е вземал по от рода на Йосиф. Искам да ви кажа, че Йосиф и Йоаким, майката на Исус, т.е. Йоаким, бащата на Дева Мария, са братовчеди. Те са от един дядо. Но понеже Йоаким не е имал деца, нали, не е имал деца, рода на Йосиф е продължил, нали, негови те деца, негов син, след това внук и така нататък. И те са роднини и фактически са от един род, макар че върви по неговата, както мислеха евреите, че той му е баща. За съжаление, хора, които се хващат за буквата, според, дали тук веднъж, не знам, някой дали си спомня, там имаше един брат отзад седеше и казва: ами Йосиф е баща на Исус Христос. И казвам: откъде знае, че е баща ми? Ето, пише го, вика, тук 12 глава от Матея казва: не е ли тоя сина на Йосиф? Пише го. Добре, бе, вика, ба ти вярваш ли, че това е сина на Йосиф? Ама пише го, бе, брат. Ама пише го, ама разсъждавайте, бе, хора. Разсъждавайте, ето тук пише: както мислеха, както си мислеха, че негов баща е Йосиф, а негов баща е Бог, който и наш баща. И много хора се стряскат от това, че аз мога да кажа: Бог е мой отец. Ами, нали всички се молиме с молитвата Отче наш? Кво значи Отче наш? Отче наш, Татко наш. Татко, превода, нали, точно, по-съвременен е Татко наш. Отче наш, той е нашия. Отивам, Исус каза на Мария Магдалина: отивам при моя отец и при вашия отец. Вашия отец, той е нашия небесен отец. И аз имах, нали, дълго време, обичам Исус Христос, вярвам на Евангелието, новия завет, но Стария завет ме стряскаше и има в мен някакъв страх от Бог Отец. Някакъв страх, изобщо не смея да се моля на Бог Отец. То има и такива хора, които проповядват това, че ние не сме достойни да произнесем името на Бога, напразно ще го произнесем, ако е: Боже, Господи, помилвай ме. Затова трябва да се молиме на некои посредник, некои светия мъченик или некои други, за да можем да стигнем до Бога. А той казва: вашия отец. И същата мисъл и при мен имаше, че Бог е страшен, нали? Всичко да бъде изтребено от тия езичници, които беха се развратили и с това се занимаваха, с което се занимават днеска много българи. С окултизъм, магиосничества, врачувания, други работи. И идва един момент, когато Господ казва да се изтребят. На Димчо шефа му го питал: абе защо Бог допуска тия катастрофи? И той ми се обажда по телефона, пита на мен и аз му казвам: питай го неговия шеф, ако има хлебарки в дома си, какво ще направи? Той казва: о, веднага ще извика му хей да ги унищожа, да ги изтрова. Еми това прави Господ. Ама аз вика да не съм хлебарка, бе.
Ти не си хлебарка, ама си, ако си върши само нечестие и оскверняваш земята, на която живееш, оскверняваш, понеже Господ казва, не проливайте кръв, която земята не си не оскверняваш земята с кръв. Не оскверняваш, защото тя не се изчиства никак, инак, освен чрез проливане на друга кръв. И е писано, нали? Иисус казва, ръка, която пролива кръв, и нейната ръка ще бъде пролята, нейната кръв ще бъде пролята. И тия, които са проливали кръв, какво трябва да направят? Покаяние, молитва. Прости ми, Господи, и неговата кръв става заместничка на кръвта, която трябва да бъде пролята, и той бива избавен, и убиеца, и крадеца, и други, и така нататък. И затова те са роднини, Дева Мария, Мария мой като некаква дъщеря на далечен негов братовчет на Йосиф. И затова са от един род, от Давид. Но там, понеже евреите и сега не признават бащинство. Ако някой има баща евреин и майка българка, няма да го приемат за гражданин на Израел. По майчина линия искат бабата да е еврейка, майката да е еврейка. Тогава го приемат за еврей. Но по регистрите се записват по бащиното им. И затова е искал Давид, нали, това Лука праща до неговия приятел Теофил, тая информация, която той е получил, за да знаят хората откъде по плът е дошъл Исус. От Давидовото коляно, от Давидовия, от Юда, от Яков и така нататък. От бащите на вярата, от Авраам. Неговия род е от там. За съжаление, българите до 2-3 поколения и после не си знаеме. Родословието, англичани и други там си водят родословие, откъде е от... дошъл права дядо му. Но за нас не е и толкова важно. Важното е да бъдем по дух, по вяра, да бъдем чада на Авраам, на бащите на вярата. Да бъдем Аврамово потомство, защото апостолът казва не тия, пък и Исус го казва на юдеите. Апостол Павел казва не тия, които по плът са чада Аврамови, ония, които по дух са чада Аврамови. Аврам беше по дух какъв? Вярващ човек. Вярваше, доверяваше се на Бога. И ние да се довериме на Бога. И така, нека да помниме, че Господ иска от нас да оправим живота. Да изправим пътя си, да изправим пътя си и живота си, за да не е добре. Оправете пътя си и ще видите как нещата се поправят. Оправим ли си живота? Малко, ако се опитаме да направим нещо, или както някой казваше, има откровение, една стъпка да направим към Бога, Бог прави 10. Бог прави 10 стъпки към нас, защото Той иска, обича човеци. Бог е любов, Бог обича човеци. И иска да му се доверим, за да ни е добре. Да отидеме при Него. Но нашите грехове са изкопали пропаст между нас и Бога, и тия наши грехове ни спъват и ни спират. Как може да отидеме да се молиме и тук, нали, някой пита там сестра Здравка, дали може да се молиме на Света Богородица или на някой светия, за да може да стигнем до Бога. И ми обяснява тогава на времето, имах едни мексиканци, те са католици, казвам, а виж, Питър, ти искаш да отидеш при Тодор Живков, но там пази стража. Не можеш да отидеш в президент.
Но знаеш къде живее майка му, отиваш при майка му и казвам, искам да говоря с вашия син, или носиш една молба, даваш я на майката, тя занася на сина си. Тя занася молбата на сина си. И аз казвам, да, така е, само че аз имам покана от Тодор Живков да отида и да говоря с него. Как така покана? Ами така, викам, има покана. И като отида с тая покана, стражата се козирува и ще каже, заповядай. Какво искаш да кажеш? Ами, Исус кани всеки човек, дойдете при мене всички отрудени и обременени и аз ще ви успокоя. Дойдете, заповядайте, елате, елате. Елате при Него, не се страхувайте. Елате и му кажете, Исусе, Господи, Исусе, имам проблем. Ето ми проблема. Ма не, ти си недостоен. Абе, той кани недостойните. Той не казва, само достойните могат да дойдат при мене. Нали? Той търси недостойните. Когато фарисеите същото го проповядваха, ти си недостоен, ти си какъв, гледайте го, той еде, пие с грешници. И кой му отговори, Исус? Здравите нямат нужда от лекар. Болните имат нужда от лекар. Болните. А това, което се проповядва, че нямаме право, че сме недостойни, е все едно да проповядваш. Само здравите имат право да викат бърза помощ. Болните нямат право да викат бърза помощ. Но тя бърза помощ не им трябва на здравите. Болните имат нужда от бърза помощ. Затова, ако някой се чувства грешен, ако някой се чувства, че се е отклонил от пътя, че има нужда от промяна, сега е време за молитва, просто да му каже, Господи, ето ме, имам нужда от промяна, помогни ми да променя живота си и да живея по Божия стандарт, за да ми бъде добре. А заповедите не са тежки. Не са тежки. Кое е по-лесно? Да лъжеш или да говориш истина? Да крадеш или да не крадеш? По-лесно е да не крадеш. По-трудно е да крадеш. Трябва да се криеш после по откраното, да го криеш, да не те видят. Има един такъв пример. Един откраднал некво теле, занел го там, закарал го на баща си и казал, намерих това теле, да хапнеме малко, дай да го заколиме. Бащата знаел, че е телето, казал на собственика, платил го. И му казал на собственика, минавай всека вечер около нас. И той казал, сине, айде да заколиме телето, направил го на салами, на суджуци. Вечерно време почва да ядат и да пият, оп, он заидва, собственика. Но бащата казал на сина му, дай сега да се премерим ние с тебе, да видим колко ще нададем, като изядеме телето. И се премерили. Изяли телето и кога се премерили, после ослабнал, той ослабнал 2-3 кила. Ослабнал от притеснение, защото он всеки ден идва да го види и му казал, сине, ослабнал, защото се притесняваш. Ти през цялото време се притесняваше, като го видиш този човек. И цял живот, ако си откранал нещо от някой комшия, като го видиш, че бегаш от него, ще му станеш враг. Затова, ако има такъв, който да откранал нещо, нека го върне и ще види колко, какъв мир ще настане в душата му. Даже не пипайте и намерени вещи. Не пипайте, защото това, което го е откранал, може да е проклел. Може да е проклел, ти намираш такъв предмет, слагаш си го дома, а то може да носи проклятие. Добре, да се молиме, ако има нужди, вече може би знаете, не знам, бащата на Елия е преминал вчера, си е отишъл и тя така, какво сгрешихме, не може да кажем какво сгрешихме. Не може, защото Господ знае кога да прибира душите на хората. Една майка
починало детето и тя почва да плаче, да вика, защо Господи, защо Господи, защо Господи, защо Господи. И изведнъж вижда едно видение. Един мъж избива маса хора, разстрелва, убива. Какво е това, Господи? Какво е това? Какво ми показваш? Ако синът ти беше пораснал, щеше да стане това, убиец. Затова го прибрах. Ние не знаеме Божите намерения и си казваме, ама ако Бог беше го изцелил, нали, роднините щеха да повярват. Не е така. Не е така. Аз съм свидетел на хора изцелени. От тумори, от раци, от паркинзон, от парализирани. Роднините не повярват. Здравка, която я знаете, тук седеше е там. Сега е болна. Бог е изцелил от един куп болест. От един куп болести, една след друга, един след друг, един и сина и всичко това го вижда. Тя умираше в Пирогов, не можеше да го е така шепти. Ти да хванах така ръката, почнахме да си говориме. Сестра ми отиде да пита лекуващата лекарка да й донесе ли чехли. Тя вика, какви чехли? Вика, тя си отива. Тя си отива, ви чехли. Ти нос чехли. Лека по лека тя започна да усили се така, гласа и тя, а, няма да умра, що ми се усили, що мога да говоря, не, няма да умра. Покрай цари, това минахо тогава, може би 10-15 години. Това го видя сина. Ма те са много случаи, казвам ви като пример. Запомнете го това. Вярата прави чудеса. Но чудесата не правят вяра. Чудесата може да насърчат вярата на вярващите, на истинските вярващи, но другите не се получават. Защо? Защото така е казал Господ. Вярата идва от слушане. От слушане на Божието Слово. Слушане на Словото Божие. Оттам идва вярата. И ако човек не привлече, ако Бог не привлече човека към себе си, така казва Господ Исус Христос, не може друг човек да го направи вярващ. Дойдоха при мене майката на една сестра София, звъни там на вратата, дойде с едни топчета, троп из апартамента, разлютена, ти не учиш дъщеря ми да вярва Бог. Викам, аз вас мога ли да ви накарам да повярвате Бога? Никога! И ми тогава, как ще накарам дъщеря ви да вярва? Бог е привлекал и затова вярва. Идва на Томи, брат Томи, пастира на Елим Пелин, баща му. Той офицер беше. Нещо да ти говори фамилията Караколеви. Викам, имаше един треньор по бокс, ми беше треньор на времето. Колев каза, Колев, а, бай Колев, той почина. Вика, аз съм Караколев, на Томи баща. А, на Томи баща, заповядай, ела, седна на масата. Надигна се, ти ли караш сина ми да вярва Бога, бе? А викам, теб мога ли да те накарам да повярвам? Никога! Е, не става. Не става да накараш некои на сила да повярва. Не става. Бог дава вяра на хората. Вярата е дарба, дар от Бога и вие, които сте вярващи и сами, аз съм благодарен на Бога, че ни отворил сърцата да повярваме, да видим истината, да тръгнем и да следваме тая истина, защото тя ни води в вечен живот. Едно от откровенията, което е дадено там в Пловдив, някакъв мисионер е дошъл, който нали, твърди, че се е намирал, че е бил на небето и Бог му е показал. Сградата на Джон Уесли, не знам, знаете ли живота на Джон Уесли, целият си живот е ходил от село на село, били са го, тормозили са го, в кал, в студ, на кон, пеша, обикаля цяла Британия. Неговата сграда, казва, е като небостъргач. Пълна с хора, които е привлекал към Бога. Но за съжаление, вика, днешни наши американски пастири ги е видял и Бог му каза, виж, на твоя пастир
нали, сградата на небето, вика, като кочина или като кокошарник. Ама нали той проповяда? Проповядва, ама не работи за Бога, а работи за кисията си, работи за славата си, работи за неща, които не привежда души към покаяние. Не води, не ги изобличава, не ги води към покаяние. Гаделичка им само слуха. Не се притеснявайте, не бойте се, не се притеснявайте. И между другото, това, което ангела му е казал, на 1000 души, които идват от земята, само един се спасява. Другите заминават за бездната. Аз имах, вярвам го, защото аз имах същото видение, аз съм, нали, преживял в изтъпление или какво беше, умирах. И за няколко минути, за една минута, нали, информацията е такава, че около 300 и няколко души напускат земята. Отиват си от този свят на една минута. За 3 минути са 1000 души. През това време, докато аз бех там, само една душа отлетя в небето. Другите отидаха в бездната. И ние стоиме около нас и знаем, че моят братовчет, моите роднини, моите приятели ще отидат в бездната. И 5 пари не даваме. 5 пари не даваме. И си кажа, еми, какво да правим, ако ще да поверим? Какво трябва да направим? Нати тая книга, отвори я. Той ще каже, ма пише против мене. Еми, пише против те, за да се оправиш и да живееш вечен живот. И не се притеснявайте, не се срамувайте да кажете, аз съм християнин. Аз съм християнин, вярвам. Сега, айде, преди промените, ако някой каже, че е християнин, че го взема, че е луд, че не е нормален. Нещо, че му ще го подиграват. Сега никой не подиграва вярващите. Нали, има такива, които ги подиграват. Айде там Слави, Трифонов и някакви други. Но никой сериозен човек няма да ти се присмее за това, че си християнин. А какво правим ние? Страхуваме се. Страхуваме се за това. Нека да се замислиме. И да занесеме благовестието на наши роднини. Наши приятели, отивам на гости, на мои роднини, ги питам, сега беше в началото на годината, като те минават за християни, ходят на църква, запали свещичка, моли се, нищо лошо, добре, нека вярват. Имате ли Библии? Нямаме. Ама какви сте християни без Библии, бе, хора? Ще направиш едно добро. Да купиш една Библия, да занесеш на твоя роднина, приятел, човек, който обичаш. Ето ти тая книга, чети. И Бог да те благослови. Добре, нека да станем на молитва. Ако има други нужди, кажете сега, вие, брат Христо. Аз моите нужди съм ги написал на един лист. Да. Само така споменявам за свидетелство, че се записвам там, пред небето ги знае. Господ ги знае. А, така. Искам нещо да кажа за насърчение, понеже то не е за вяра. Да. Преди около 10 дена имаше едно събрание молитвено в дружба, голямия салон. Да. И още като започна да се проповядва, е така е хладничко беше, а мен изведнъж ми стана топло. Ма не топло като върта велосипеда, както трябва обаче не прави топло, а не държи, но ти е топло. Да. И пред очите ми има свидетели как Господ изтери някои на едно момиче, какво му бе, колко един крак беше толкова скорасна, това не го видях, очаквам сега да се тача в интернет, да го видя, кой е записано с тази камера. И Господ се прослави в живота на някои хора. Някои хора се отидоха като мене, без промяна, с изключение на тази радост, която получих. Да, това не е малко. Благодаря на Бога, че получих тази радост. И се каза така, изцелих, изцелявам, изцелени се. Благослових, благославам, благословени си. Закоравих, закоравявам, закоравени си. От Бога е, не е Бога това чух, това го казах и го казах и тук. Ами Бог, когато един път, два пъти, три пъти, пет пъти изобличава, говори и хората се закоравяват и отвърлят, тогава Бог ги закоравява. Бог пък праща тук на закоравяване. Галя иска да кажа. Малко по-силно, Гали. Брат Илия, има здравословни проблеми на Мариана. Да? Илийката. Не е добре и нещо с
Сърдечно ли? Да. Брат Илия. И се помага и Господ да се възвеличи в семействата на дъщерите ми. Да, добре. Русица се обади за ангел да се моли нейния син. От 2 месеца работи, не са им платили. Господа ги вразуми тия бизнесмени. Кажи, брат. Йошко, в събота и два, брат Стефан, съпруга на Русица, това са едно семейство, което дявол опита да разбие и после с Божия помощ те се събраха. Отиди с тях да се молим. Русица, дето имаха заведение там на Опълченска. А, да, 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 спомням. Сега тя е в нужда. Тя е в нужда, да. Има тромбов набит. Да. И разширени вени и съпруга ѝ помоли да се молите за нея. Добре, добре. Господ да ги благослови. Голема война там. Ето фалшиви пророци. Той беше отичал в Стара Загора при една пророчица. И тя му казала, ами сега ще отида в друга стая да се помоля да видим какво Господ ще каже. Дали да се разведе, дали не се разведе. Излиза остаята и казва, Господ казва да се разведеш. Не може Господ да каже да се развеждате, защото той вече го е казал. Мразя напусничество. Мразя напусничество. Добре, кажи си. За бащата може да се помоля за Сатана. За бащата, да, добре. А Бойке? За сестрата на Здравка. За Здравка, да. И за сестра ѝ. Този път сестра ѝ е болна и тя има диабет. От години ходи на някакви е болна, влушила се някакви вливания и здраво. Добре. И да повярва. За Здравка, за сестра ѝ, за Петя има нужда. За децата ли, за семейството? За децата, за семейството. Да се молим за брат Павел, жената, защото чух, че по интернет са започнали една атака, канонада срещу него, пишат срещу него, той е заявил там на събранието последния път, че всичко това са измислици, лъжи. Нали, аз го сънувах, че той дойде при мен и вика, моли се за мене, ще се моля, щом като Господ казва, моли се за мене. Обвиняват го, че изобщо не се е покаял, изобщо продължава да си агент на Държавна сигурност, че Държавна сигурност е още по църквите, ама дори и така да е, какво като има Държавна сигурност. Тя се грижи за сигурността на държавата. Нема какво да се плашите от тая сигурност. А преди това беше съвсем друго, сега е съвсем. Може, нали, да получават информация, ама ние не го крием, ето тук се записва. Всичко, какво се говори, е наяве, няма какво да носат тия доносниците, ако има такива, какво ще занесат? Ако е по-различно от това, което ние го показваме, то значи е лъжа. Добре, нека да се молим. Руските градове са застрашени от наводнение. Лом е застрашен от наводнение. Видин. Видин е застрашен. Те са в по-ниско, нали? И в Лом, и в Видим съм бил, има горе брега на високо, па после надолу към Видин и към Лом. Не заради друго, а защото изпускат там водоемите, ги изпускат, за да може да, реките да не се повдигат в Сърбия и на други места. И те изпускат милиони литри и те отиват по Дунав и покачват нивото. Не защото има дъжд. Не заради дъжда, защото тия реки, дори и Искъра, като изпускат, то отива там и се пълни. Точно. И се качва нивото. Господ да се смили и да на тия наши сънародници да ни опази от наводнение. Страшно е в Сърбия, страшно е в Полша, в, видяхме и в там Босна, Харватско, и Босна, навсякъде е ужас. Господ да ни опази, до сега ни опазил, благодариме му, да му благодариме, па че ни опазил. Нали, да се молим и от катастрофи, от добре да се изправим или да коленичим, кой както иска, или прави ли на колене, така иска Господ. Кажи, Бойка.
По-силно, само че не те чувам. Да. Ами, съобщиха миналата седмица за това, че в училище продавани бомбони, от които има амфетамини на децата. И да се молиха за децата на България. Днеска пък аз бех при едни хора, които се занимават с пречистване на водата, да се молим, защото в много градове водата е нечиста и има маса заболявания поради това, че има тежки метали, открили са някои градове, водата е радиоактивна, заболява населението, не ги интересува управниците, управниците само обещават, това ще направим, това ще направим и някои хора е така от водата, затова ви казвам, внимавайте каква вода пиете. От чешмите е малко повишено съдържанието на соли. По-добре сменявайте. Добре, да се молиме Господ да ни опази. Да, ние разбрахте за това, за амфетамините. Това са някакви като най-слаби наркотици, които са получени химически, не от там от тези от растения, като химикали получени. Висия, наркотици, 250 хиляди има наркомани в България. Държавата се грижи да ги снабдява с наркотици, защото иначе ще стане бунт тук и ще ни изтрепат. Знаете, човек като не е наркоман, троши, краде, прави всичко възможно да се... Ние се молим обаче от тях, ако не правят усилия, нищо няма да стане. Тия хора трябва да направят усилия. Ние искаме, ами внука ми е наркоман, моли се Бог да го освободи. Еми да го освободи, доведи го тука. Доведи го, ето има, или като го освободи Бог. Ама се трябва да го доведе тука. А да се молим за всички наркомани. Да се молим за всички, нема да стане, казвам. Нема да стане, за всички болни, нема да стане. Кои ще освободи? Които дойдат и се покаят, които се променят, които търсят покаяние. Добре. Казвай ти нещо. Добре. Нека се молим. Господи, слава да бъде на името ти. Благодарим ти, че това Слово Божие е дошло до нас. Благодарим ти за твоя служител Йоан Кръстител, когато ти употреби, за да изобличи фарисейщината, да изобличи лицемерието на некоящите свещеници и първосвещеници, да изобличи и царя на Юдея Ирод, и той плати за това с живота си, но ние вярваме, че той е при теб и не е мъртъв, макар и обезглавен, неговата душа е при теб. И ето ти ни говори чрез устата му да оправим живота си и пътя си, да направим прави пътеките си, за да може да дойдеш в нашия живот, да дойдеш в нашите домове, за да влезнеш в домовете ни и да има в домовете мир, благословение, радост, успех. Молиме те за цялата ни страна България да ни опазиш от катастрофални земетресения, да ни опазиш от наводнения, да опазиш градовете около Дунава, а и другите градове и селища от катастрофални наводнения. Господи, смили се над България, помилвай страната ни. Ние те молим и за Сърбия, и за другите държави и Полша, където има такива наводнения, смени се за този народ. И помогни всички да се замислим, всички да се замислим и да дойдеме до покаяние и да промениме живота си, това, което зависи от нас. Но ние знаем, че без Тебе нищо не можем да сторим и затова те молим сега, да ни дадеш благодат за промяна. Благодат за промяна на свещеници, на пастири, на учители, на владици, за промяна на депутати, за промяна на министри, за промяна от най-големия до най-малкия, да настане промяна в България. Ние ти благодарим за това откровение, че небето е отворено за българите. Но българите не желаят да влезнат на хиляда, българи един отива в небето. Това е ужас за нас, ще видим в съдния ден и ние ще бъдем изобличени колко много наши сънародници са погинали, защото не сме искали да им кажем две думи за Теб. Господи, отвори врати пред нас.
Отвори врати за благословение пред всеки един от нас. Срещни ни с хора, които са готова почва за посяване на Божието Слово в сърцата им. Молиме Те за здравка и цария. Молиме Те, Господи, за нуждите на брат Христо. Молиме Те за домовете ни. Молиме Те за деца, внуци, за роднини, за сватове, за кръщелници, за кръстници. Молиме Те за съседите ни. Молиме Те за гонителите ни. Господи, за уния, които ни клеветят, хулят. Молиме Те, Господи, и за брат Павел Игнатов, Ти ми даде сън, че той иска да се молиме за него. Господи, ако Ти обвинение има истини, сила му дай да се промени. Господи, ето чувам, че църквата, хората са напуснали църквата, младежите са избягали, но нищо не е без значение. И затова Те молиме, Господи, ако това е действие на Сатана, разруши плана на дявола за Божия църква, разруши плана на дявола за православната църква, разруши плана на дявола за всички църкви и деноминации в България. Помилвай ни и нека да царува мир по църквите, да царува любов. Господи, молиме Те за дома на брат Иван и сестра Мария. Мир дай в този дом. Влез в този дом, Господи, с силата на Духа. Помилвай ги, чуй молитвите им, виж сълзите им. Молиме Те за всеки дом, в който има проблем. Разреши проблема им. Господи, молиме Те и за Йосиф в Израел. Ето сестра му нещо е сърдита, обидена. Тя ме е търсила сигурно, но не е имало, може би, и връзка, докато съм бил в Румъния. Ние Те молиме, Господи, за нейния брат Йосиф, докосни го! Изцери ръката му, изцери крака му да може да се движи. Смили се за този човек. Той е от Твоя народ, Господи, по плът. Той е от рода на Твоята майка Мария. Молиме Те, смили се за него, Господи, помилвай го, мило за сестра Здравка Петрова, за другата Здравка Тонева, помилвай ги, Господи, молиме Те за проблемите, които предложи Бойка. Молиме Те, Господи, за Петя. Господи, смили се за това момиче и цели очите му, и цели краката му, възстанови силите и здравето му, дай пълна победа и пълно изцеление. Молиме Те за тия деца, болни от анорекция, развържи ги, освободи ги и помилвай ги. Господи, смили се за Твоя народ, смили се за християните в България и по лицето на целия свят. Милост, Господи, за нашите близки, за нашите роднини, за нашите домове. Милост, Господи, милост за България. Молиме Те за духовно пробуждане и съживление. Плана на дявола да бъде съсипан, да се яви Божия план над България и не един на хиляда да отиват в небето, а Ти си мощен и силен. Хиляда да отиват в небето, а един да отива в ада. Можеш да промениш всичко, Господи, и да помогнеш на Твоя народ. Доведи Твоя народ до спасително покаяние. Господи, помилвай страната ни и народа ни. Молиме Те, не ни наказвай с нечестиви управници, но издигни ни млади, кадърни, умни човеци, които обичат своя род и своята родина, които обичат народа си. И дори вярвам, че има такива, които са готови да дадат живота си за Твоя народ. Издигни ги за управници на България. Алилуя! Слава да бъде на името Ти, Господи, слава Тебе! Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаеме, свята Тройца, един Бог в три лица, поклон на името Ти. Амин.
Ако има някакво видение, откровение, заповядайте. Има. Има ли видение? Значи... Кажи, Бойка. Нека Бойка да кажи. Майла тук напред. За управниците, когато се помоли, видях, че ръка записа. За кой? Ръка записа молитвата за управниците и ми се стори, че се казва... Записва се молитвата за управниците. Че ще стане това. Усетих помазание, когато говорех. Къдърни се молих. Способни, нали, хора, които да обичат този народ. Усетих, че Господ благоволява. Миналия път се каза, тук ще бъде. Помните ли? Тук една сестра дойде после. Няма да бъде. Няма такива. Викам, къде ви е вярата, бе? Как няма да бъде? За Бога, колко е лесно да... Сигурно има 7000 такива, които може да ги употреби. Добре, казвай, Панчо. Така. За брат Христос. Неговите нужди. Значи виждам го седнал в една лодка. Лодката има две бели весла и просто седи така по трасе в лодката и веслата отстрани на лодката ме плува. Вилова. За брат Павел Игнатов. Значи чувам думите на една руска песен. Слава товарищи в ново, духом укрепнем в борбе. Царство, свобода и дорогу, грудью проложим себе. Не знам, тая песен я чувам съвсем ясно. Ти си я знаеш, а превода кого означава? Другари в пътя какво? Слава товарищи в ново, в пътя. Слава на товарищи, духом укрепнем в борбе. Борбата на... Моля? Ама каза му да е преведе на български. Какво има? Духом укрепнем в борбе, царство, свобода и дорогу. Царство, свобода и дорогу. Ами царството на свободата... Да. Грудью проложим себе, т.е. с гърди напред да вървим. Да защитаваме... В борбата, братя, да укрепнем, да укрепнем в борбата, нали, ако е така. Но тая песен... Да, има божествен смисъл. Има божествен смисъл в духовната борба да укрепне. Сега Бог допуска тая борба, то трябва да устои. И ако има нещо и неща, които го обвиняват, и ако има нещо верно, ето аз ви казвам, че това беше верно. Тая страх каза, че аз съм се отпуснал и съм си полегнал така. Защото преди тия дни, нали, поради това, че на село тичам на самти и все няма време и бех занемарил и четене на слово и молитвата не е така както трябва и е верно. Благодариме на Бога за тия изобличения. Нали. Но ако има неща, които пък несправедливо го обвиняват, той трябва, нали, да каже благодаря на Бога. Ама кой е му обвиняване? Ами... Две сестри са написали в интернет обвинение срещу него. Едната е жената на, как се казва, що е там неговия помощник, Ник. Николай. И още една, които и двете там ходят, но той е заявил пред църква всичко това. Че това не е вярно, че това са измислени работи. И той каза, че е напуснал. Николай ли е напуснал? Ама не го, той искал да напусне, ама... Напуснал го е, напуснал, не ходи там вече на църква. Не ходи вече на църква. Да, и затова може би жена му да е писала нещо. Сега, аз мога да кажа нещо, което... Ама не е писимо това, това е негово... Нали казвам ви, сънувах съм, че съм при една нива от царевица. Много хубава царевица, зелена царевица, но царевицата също е храна, но повече се употребява за прасетата, нали? А житото е хляба. И е възможно да има нещо, което Бог не одобрява там, в тая църква. И съм сигурен, че не одобрява тия скачаници, плясканици. Това не е християнско да пляскат и да... Сега аз влизам в Божия църква,
и брат Павел на вона, о, брат Петър, къде си Божий човече, давайте да ръкопляскаме на Петър Вела. И цялата църква, и кой съм аз, да не съм артист, какъв се, какво ще ми ръкопляскат? Но това не е угодно на Бога. Какво става, когато ми ръкопляскат? Аз да се, о, да се надигна. И като се надигна, какво ще падне? Какво стане? Бум! Падаш. Защото е писано, който се превъзнася, ще се смири. И го сънувам до цара ви, той дойде, нали, и ми се покланя и вика, моля ти се, моли се за мен. Моля ти се, моли се за мен. Викам, добре, ще се молим за тебе. Ние сме задължени да се молим. Но искам да ви кажа, че единственият пастир, при който Бог ме е пращал, единственият той ме е изслушвал и е казал, добре, вярно е, така е. Докато други, а, ще остави Исус Христос тронната зала и ще дойде да говори на Петър Вели. А, да, има нещо, ама информацията не е от Святия Дух, а не се знае източника. Е, това са ми отговаряли. И нещата са, които са били, иди кажи на този пастир, че ще го свала от амвона само за това, че казва, че хляба на тайната вечеря е бил квасен. И го свали. И беше 10 години след знал да му, или нещо друго. И те ми казват на мене, сестри, сега и тая здравка и други. Ма това са древни работи. Ма как са древни? Не може Словото на Бога да се променя. Не може. Пише на тайната вечеря вино без квасен хляб. Абе какво има да се борите срещу това вино и срещу безквасния хляб? Какво има да се борите? Или нещо друго. Казано е. Щом Бог го е казал, не може да го променям. Докато той, това, което ми е казано и съм му казвал, така е. Казва и натам. Но продължете, молете се вие също за тех. Но Николай много пъти ме е канил от тех, защото Норчето, майка и сестра и са ходили там, нали, при Николай. Господ ми каза, нямаш работа там. Там няма да ходиш. И после като ги питам, какво става там? Еми, молитва, така, така, и после накрая се изпокараме. Накрая се изпокараме преди да се разделим. Там нямаш работа, това е заповед за мен. А по-натам не го обвинявам Николай в нищо. Нали, скарал се е с Димчо, са се карали нещо там за прекръстването, за други работи, за служението там на православните. Ами не се бъркайте там да правят. Тия така знаят, така се ги научи, от мънички така се ги научи, така да се молят, да се кръстат в името на Отца, Сина и Святия Дух. И какво? Какво значи това в името на Отца, Сина и Святия Дух? Означава, аз вярвам в триединния Бог. Мълчалива изповед. Добре, казвай на това. За Петър. Петър. Значи виждам едно кану и едно момиче, което е легнало на кануто и кануто се движи по водоема. Но е легнал, няма никой, няма весла, няма нищо, просто кануто се движи. По инерцията. Не е добре. Трябва да вземе А веслата са трудности. Нали, трудностите на християнина. Какви са трудностите? Да заседнеме, да прочетеме една глава или две глави от Библията и да разсъждаваме върху това, което четем. Другата трудност е да коленичеме или да се изправи на молитва и да се молиме. И толкова ли е трудно, толкова ли е страшно? Това се отнася и за брат Христо там за неговата лодка. Моля? Признавам, така е. Признаваш. Ама и при мен е така, и при всички е така, и затова сме на това дередже. Повече четене, повече аз, нали, наблюдавам, някои хора четат Библията и виждам как се променят, когато редовно четат. Редовно четат и виждам как става промяната при тях. Добре. Така да... Хиляда да отиват в Ада, хиляда да отиват прави един в Ада, виждам един парад на войска с парадни униформи, маршируват полкове войници. Дай Боже, ама тая армия трябва да бъде Господна армия, да се изправи този народ и да се обълне към Бога. Нали, ние в Румъния ходихме по православни манастири, църкви, там, нали, такава екскурзия. Ами всичко е пълно с народ.
Пълни са църкви, манастири, всичко е пълно народ, като влизат вътре на колене. Деца, мъже, жени, жените скърпи, забрадени. Повтарят там, отче на символа на вярата. Още от манички, още от манички. При нас е, да не говорим кой е при нас тук в Русе, 2-3 жени в църквата. Това е отстъпление. Дай Боже да дойде това, за което тия братя са имали откровение, небето отворено над България. Господ да излее духа си и да се изправим. Ако искате, с отче наш, да завършим. И да управници. А, и може да управници. Една мисъл, с тези управници далеч няма да стигне. То се знае. Не е нужда да. Това, което не ви е дадено, но в неделя ще има избори. Да. Законът е такъв. Братя, които се занимават, следят политиката, те го казват, аз само предавам. Да. Които аз бих нещо да не гласувам. Като не гласувам, всъщност се присъединявам към тия, които ще стрещат. Сега управляват. И затова, на кратичко, в тая блок по реформаторски, 10, имало една жена, която заявява, че е християнка. Тя е номер 6. Номер 6. Да, заявява, че е християнка. Че е християнка. По-добре да гласувам за човек, който заявява, че е християнка. А тя ще си отговаря, ако лъже, нали? Тя, ако лъже, си отговаря. Така ми е път. Отколкото за да гласува за човек, да, който е атеист и казва невярно. Да гласуваме за човек, който заявява, че е християнин, а па той си носи отговорност. Ами се, некои сестри ми се обадиха, брат Петре, моли се Господ да ти открие за кого да гласуваме, обаче не съм се молил да ви кажа и нямам никакво откровение за кого да гласуваме, но ако не гласуваме, фактически гласуваме да останат тия управници, ако не гласуваме. По-добре да има някаква промяна, Господ, и да се молиме. Аз усещам сега, като се моля така за нови управници. Усещам го, че Господ благоволява в това да се молим. За хора помазани си от Бога. Защото тия се видя, че са кръци и разбойници. И не само се видя, аз чух от небето глас. Пладнешки кръци и разбойници ги нарече Господ. Пладнешки кръци и разбойници, които ограбиха България. И сега ние ще ходим и ще гласуваме за пладнешките кръци. Може ли нещо да кажете? Значи, от сега мога да ви кажа, че изборите са манипулирани. Защо? Защото се пишат абсолютно всички хора, които се намират в деня на изборите в България. Туристи, чужденци, българи в чужбина. Записват ги. Хората завишава бройката и манипулацията е категорично сигурна. Но вие ако можете... Ами горкоим. За най-малкото зло. Защото добро няма. Нито една партия не защитава християни. Нито една. Добре. Дори реформаторския блок. Тази жена е пропусната просто да се каже, че има някои християни. Но дали ще да четат мнението и... Защото всички партии са либерални. Ето виждате кой печели на конкурсите в Евровизия. Травести. И вече се налага категорично трети пол. Как ще стане, не знам. А няма да се наложи, защото като дойде... Изтребителя ще стане като Содом и Гомор и третия пол ще си замине. Но жалко па за такива човеци. Отче наш, който си на небесата, да святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос,
любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с народа ни, с църквите ни и с църквата на Господа Исуса Христа в целия свят, от сега и до века. Амин.